местното население, това са работливи хора. Малко или много всяко семейство е свързано с земеделието. Няма семейство, в което син, внук, майка, баща да не работят в тая сфера. И може би е това на обидени самата земя. Това беше края, този инвестиционен проект. Това беше точката, която сложи края на развитието на моя род в това село. Просто аз така възприемам нещата, че ние трябва да облагородяваме пространството около себе си и ако всяка една единица като семейство го прави, нещата ще се дават на място. Аз силно се надявам пчелините в Добруджата да ни изглеждат по този начин. Говоря с доста колеги, имам контакт. Повечето от тях продължават да се борят, въпреки трудности. Но, за съжаление, трябва да ги подаря. До последно си мислех, че трябва да продължа с пчеларството. Един ден ще го възстановя, нали? Но, за съжаление, не се случват нещата. Хранях някаква надежда, но след всяко третиране се получава един рестарт при нас. Загиват семейства, ние ги възстановяваме с надеждата, нали, че ще се справим по някакъв начин с проблема. Те загиват, ние ги възстановяваме. И това буксуване на едно място. Много инвестиция, много труд и в един момент си казваш за какво. Като дойдоха господата, които, нали, решиха, че ще добиват газ в Добруджата, па видите ли, това инвестиционно намерение ще се оправдае. Тук държавата ще спечели много. Дойдоха и за една зима ми затриха всички пчелни семейства. Януари месец правя един бърз контролен преглед, като отварям. Установявам, че вътре има много малко количество пчели. Къде са пчелите? Просто безисходно такова положение и едва ли не започнах да се сбогувам с пчелите си. Изпушах една цигара, помислех и в същото време усещам някакъв тътя. Аз тогава започвам да вързам нещата. Сещам се, че там има инвестиционно намерение, сундира се за добив на газ. Пчелите от вибрациите, нали, инстинкта им ги кара да напуснат кълбата, да видят какво става. Влязал ли някой нарушител вътре в семейството. При тези минусови температури те изпадат в неподвижност или в летаргия и остават там. Аз съм земен човек, който глаголи с природата, действителността. Имам нужда от нещо, няма откъде да го взема, аз се хващам и си го правя сам. Така съм научен. Не влагам толкова средства, които после да ми стоят като паметници. Машините, които създавам, са универсални и могат да се използват в по-широк спектър в земеделието. Достъпни, работещи, надежни машини. Живота е прекрасен. Стига човек да знае какво прави и какво иска от живота. Моите цели са елементарни, достижими. Това, което е необходимо, примерно днеска ми трябва някаква част от нова разработка или технология. Няма как да го получа и съм принуден да си ги създавам сам тези неща. Мога да кажа, че повече съм изследовател, обичам да изследвам нещата, да ги проучвам до молекулярно ниво. Аз съм човек, който обича роботика, новите технологии, ето този курник, осветлението, поливането на водата, храненето на кокошките. Аз се хващам със сина ми, правя се го и така е направено, че 21 дена вътре ми трябва да стъпва човешки крак. Храненето е автоматично, водата е автоматична, не се използва никакви химии и никакви купени фуражи или смески.
Ето това е добруджанското зърно. Чисто добруджанско зърно. Това е зърно, купено директно от производителя, от някой фермер. Не е голям, а дребен фермер. Аз съм роден на село. Аз разказвам за моя си живот, за реалния селски живот, който водя. Исках да говорим и как едни безразсъдни действия от страна на такива корпорации по какъв начин променят изцяло живота и битието на местното население. Аз нямам претенции към тази фирма да ми възстановят или да ми платят каквото и да е. Аз имам претенции за това, което предстои за в бъдеще, какво те ще направят. Имам претенции за водата, която е под краката ни, защото тук вече става въпрос не само за мене и за някой колега, човек като единица. Тук става въпрос за цяло едно местно население. Занимавам се с пчеларство, но преди 3 години аз се принуден да се прибера пчелите на селото. Бях принуден, господа, с вас. За 2 години 263 семейства изгубят 230. Допускат са грешки, разбирате ли? Но повърхността на земята грешките допуснатите винаги могат да се оправят. А под земята няма как да се оправят. Връщане назад там няма. Задаваме въпроси на обществените обсъждания. Отговори почти няма. Аз никъде по тези обсъждания не видях някой да е съгласен с тяхната дейност. Интересното тук е, че се получи едно единомислие от страна на народа. Последното обществено обсъждане беше в генерал Тошево. Аз там видях народа. Там беше дошъл истинския народ. И си викам, ей, бре, пътов в тъмнината имало и светлинка, нали? Ще направим и нещо. Референдума беше предизвикан по предложение на един от фермерите. От 11 000 души гласуваха почти 100%. И всички се успокоихме и се отпуснахме. До момента, в който като вик в пустиня прозвуча, че тази фирма обжалва решението на тази държавна институция на РИОСВ. Аз като човек, който нямам какво да губя, аз изгубях всичко, къде всичко ми е натрупано така, нямам какво да губя, освен на мене ми остава да защитя семейството си или бъдещето на това семейство, на моя род. Тук вече беше преломният момент, който настъпи. Хората дали бяха изморени, не знам, но те се отдръпнаха. Аз се чувствах и предаден, защото аз очаквах, че малко или много ще има подкрепа от тези хора, но глас в пустиня. Къде сте ви, хора? Успяхме да се конституираме с Иванка Казакова, плюс още някои активни граждани, които ни помагаха през цялото време. Включихме се и ние в тази игра. Волен, неволен. Тежим. Много ми тежи е това безразличие. В лицето на хората. И аз ги разбирам, аз не ги обвинявам тях. Просто народа е поставен в такава ситуация, за последните 20 години на прехода, че всеки се е затворил в черупката си и гледа по някакъв начин да оцелее, аз така ги разбирам. Взимах това решение да се махна от тук преди година, година и нещо. Делото тече, аз не съм сигурен как какво ще бъде решението на съдията, но въпреки това аз взимам превентивни мерки. За мен е важно моето семейство, моите деца просто да се чувстват горди, че не съм ги предал. Че поне съм направил нещо. За мен вече не е важно какъв ще е изходът.